Аз съм просто дете. И не знам. Казвали са ми, че не е срамно да не знаеш. Важното е какво ще направиш, когато научиш. И аз не знам много неща. И как бих могъл? Откакто отворих очите си... Вече бях сам. И нямаше кой да ме научи. Не знам на кое викате дом. Та аз дори не живея в къща. На моя дом пак му викаме дом. Ама в друг смисъл. От дома имам много братя и сестри. Хиляди. И сме пръснати навсякъде. Но не знам кой къде е. Знам само, че ни има и чакаме. Чакаме едно обещание, че всичко ще е наред. Не знам. Може и да го чуем някой ден. Спокойно. Има кой да се грижи за нас. Но така и не разбрах какво е грижа. Знам само, че научих много неща. Но не съм сигурен дали сега му беше времето. Не знам, човек. Някой ден нещата ще се оправят. Може би, когато човешкото в човека очовечи света, в който живея. Може би. Ти не знаеш за този свят. Само си чувал. Повярвай ми. Щеше ми се и аз да не бях разбирал. Знам, че ще се сетиш за мен, защото знаеш, че ме има. Мен ме имаше вчера и сега съм тук. Утре? Кой знае? Не искам да знам какво ще стане утре, защото ме е страх. Но ако мога да направя нещо днес... Ще го направи. В една приказка, дето я разказват тук, всичко хубаво се случва в една вечер. Не знам коя е, но ти... Ти вече знаеш всичко. Знаеш за мен, за нас, за нашия свят. Иди там. Знам, че тази вечер ще донесе това, което всички чакаме. Иди заради мен. Иди заради мен. Иди заради мен. Иди заради мен. Иди заради мен.